Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където днес сме с Криско в един музей на автентичен град в Букурещ. И ето го Криско, ето го Криско и първата къща, ето тая, много яко изглежда. Мъкни. Ето тук е втората къща, брат. Да, бе, нали, бе. Ето тук има още няколко. Ако искате още такива влогове, абонирайте се, лайквайте, няма да това да е кръве. И ето тук, да има още една къща. Това какво е, бе? Това какво е, бе? О, мага. Ето там е някаква къща. И... О, мага, я виж, това е много прича на лодка, бе. Да, и това също, чакай да покажа. Тук е някакви инструкции. Ако някой разбира... Той има и на английски, ама... Ако искате си го ползнете и си го прочетете. Я си махни ръката, брат. Е така, може да си го ползвате и си го прочетете. Верандата, тук има някаква веранда, тук е някакъв фойер. Какво е фойер? Не знам. Living room, геструм и пантрик. Пантрик не знам какво е. Я също, сигурно е вход. Не, това е коридор, бе. Театрал, Соимули. Мале, вижте колко надолу е Букурещ. А вижте колко нагоре колко е голяма тази държава. По-голяма, много по-голяма от България, сигурно 2-3 пъти. Ето още една къща, която на мен много ми харесва, още каква яко оградка има. Още инструкции за другата къща. Ето тук ще направим така, че да го виждате и си го прочетете. Ето още една къща. Има някакви кръсти. Кръстове. В нея се влиза и сега ще влеземе. И ето ние тук сега влизаме. Тук е някаква стълба. Тук между другото е това. И някакъв таван тайн. Да. Може това да е тайно шкафче, брат? Давай. Тук сме вътре. Тук някакви стенописи, бе. Тук има някакви неща. Стенописа е много як. Може си го погледнете така, завъртите телефона. Много як. И това беше част едно от този влог, така че влезте се и лайкайте за